Натуропатът и шуслеров терапевт графиня Ангелика Волскил споделя, че има два типа пациенти. Такива, които предпочитат природолечението и ползват само неговите методи, и такива, които стигат до нея след като вече са опитали всичко, което предлага конвенционалната медицина. Франц и Адолф са от втория тип. Те стигат до природолечението, след като се разочароват от стандартната медицина, а пастор Гюнтер от първия. Той вярва най-вече на натуропатията. Ходихме първо на традиционен лекар. Той ни предписа мехлем и започнахме да го прилагаме. Обривите изчезнаха от ръцете на Адолф, но се появиха по краката му. Така ми стана ясно, че не решаваме проблема от основата му и трябва да търсим причината другаде. Започнах при личния си лекар, който ми предписа медикаментозно лечение. То продължи 3 години, през които непрекъснато приемах силен антибиотик, затова реших да потърся нещо друго. Пастор Гюнтер е духовен наставник на войници от немската армия и именно от тях разбира за графиня Волскил. Разбира се, за да си направя кръвните проби, трябваше да се обърна към личния си лекар. И той ми изписа рецепта с много медикаменти, но реших да не ги взимам, тъй като отказах да се лекувам по този начин. Пациентите често идват при мен с голям поменик от оплаквания и симптоми. Например, имат проблеми от стомашно-чревен характер, имат мигрена, имат кожни проблеми. Те идват с нагласата от традиционната медицина, че всеки отделен симптом трябва да се третира с отделен медикамент и съответно очаква да се предпише отделна шуслерова сол за всеки проблем. Но всъщност изкуството на лечителя е от всички симптоми и оплаквания да открие тези, които покриват най-голяма част от проблемите на конкретния пациент. Тогава се предписва една комбинация, която третира основния проблем, а покрай него се повлияват и всички останали симптоми на пациента. Здравословните проблеми на Франц, Адолф и пастор Гюнтер се изразяват с проблеми по кожата. Те са сред най-дискомфортните заболявания, тъй като освен болка и сърбеж, създават и притеснения в социалния живот на пациентите. При Адолф това се проявява в училище. Кожата ми постоянно се белеше и това много ме нервираше. Дискомфортът от кожни обрив променя реакциите и поведението на момчето. Беше станал изключително нетърпелив. Ако нещо обърка, нямаше търпение да се взре и да види къде му е грешката. Исках всичко да бъде перфектно и като не ми се получаваше, бях готов да зарежа всичко. Исках или да е перфектно, или въобще да не го правя. Франц е на 30 години и се занимава със строителство. Проблемите му се появяват преди 7-8 години с свръхомазняване на кожата на главата. Бързо разбира, че шампуаните не са достатъчни, защото под косата му се появяват и ситни пъпчици. Според личния му лекар, Франц има свръхактивност на масните жлези. Неприятният сърбеж и външен изглед той третира с силни медикаменти. От антибиотиците, които приемах, устните ми станаха много сухи и кожата ми като цяло беше много суха. Постоянно усещах жажда. Лекарствата са много силни и като пример мога да посоча, че жените, когато ги приемат, не бива да забременяват. Франц знае това от снаха си, която след 3 неуспешни опита да забременее с инвитро, успява само след 3-месечно лечение при Ангелика Волскил. Госпожа Волскил предположи, че имам проблем с обмяната на веществата и всъщност моите бъбреци и черен дроб, т.е. органите, които трябва да изхвърлят токсините от тялото ми, не успяват да го правят както трябва. Оказа се, че наслагването на тези отрови в организма ми се изразява с проблема върху кожата на главата. Според Ангелика Волскил, времето необходимо за излекуване е 10% от времето, в което болестта е била проявена, но само ако се спазва стриктен комплексен режим на лечение. Препоръките включваха основно промяна на хранителния режим. Например, не трябва да ям свинско месо. Трябва да консумирам съвсем малко млечни продукти и захар. Въобще, трябваше да избягвам всички храни, които се превръщат в мазнини. Много трудно беше да следвам стриктно съветите, защото графиня Волскил ми забрани да ям след 19 часа. А пък аз правех точно обратното. Към 22 се надигах от дивана, отивах до хладилника и унищожавах съдържанието му. Отне ми около 3 седмици да се науча да приемам правилно медикаментите, тъй като за всеки от тях беше оказано по кое време как да се взима. Но всичко това се заслужаваше, защото видях, че има промяна към добро. 6-7 седмици по-късно проблемът на Франц вече не се забелязва по кожата му, а като допълнителна екстра сваля и 7 кг от теглото си.
Той продължава да взима шуслерови соли на Немския хомеопатичен съюз и смята това да бъде част от живота му и за в бъдеще. Взимах комбинация от 3 соли, номер 3, номер 9 и номер 11. Като 3 съм взимал и преди това заради проблеми с рамото. 9-ката регулира обменните процеси в организма, а 11 е за кожата. Основното ми послание към младите хора е да правят всичко с мярка. Най-вече да внимават много с алкохола. Но се оказа, че и с месото трябва да внимават, защото то доведе до високите стойности на холестерола ми. Затова ще им кажа да се наслаждават на всичко, но с мярка. Ангелика Воловски търси внимателно причините за кожния и емоционален дискомфорт на Адолф. При първите прегледи трябваше да донесем проби от урина, взети през различни периоди на денонощието. Урината му беше мътна и графинята каза, че това е признак, че организмът му не може да усвои някои вещества така, както трябва. Не може да ги метаболизира правилно. Графиня Волскил ни разпита за болести, които детето изкарало от самото си раждане до момента. Прегледът беше много подробен и навлизахме в детайли. Тя ни предписа различни шуслерови соли и мехлеми за обривите. След това обривите изчезнаха, лекувани само изцяло с природни средства. За подобряване вниманието и концентрацията при децата е подходяща комбинацията от шуслерови соли номер 2, номер 5 и номер 7. Особено номер 2 – калциев фосфат, която дава сили за бързия растеж в този период. Чувствам се много по-добре сега. Много по-търпелив съм, не се ядосвам, не избухвам. Графиня Ангелика Воловски съветва да не се прекъсва лечението през есента, независимо от терапията на пациента. Защото това е сезонът, в който са активни черния дроб и тънките черва. Изобщо не беше трудно да се следва режимът, който беше препоръчан от графинята. Получихме точен план, където всичко беше описано подробно. Кога, какви соли да взимаме и какво да мажем на кожата. Така че просто трябва да се следват тези указания. Съдбата среща лечителят на духа пастор Гюнтер с лечителя на тялото графиня Воловскил заради симптомите му след ухапване на кърлеж. Имах червени петна по цялото тяло, най-вече в областта на гърдите и по краката. Всъщност, ние не лекувахме само борелиозата, а целта беше целият организъм отново да влезе във форма. Всички течности и процесите, които не протичат както трябва, всичко да си влезе в ритъм, а това отнема време. Процесът на лечение продължи половин година. Червените петна изчезнаха и състоянието ми е по-добро. Даже мога да кажа, че се чувствам много по-жизнен от преди. Според пастор Гюнтер, вярата не само в лечението, но и в живота по принцип винаги помага. Добре е всички хора да бъдат дълбоко уверени, с вяра в сърцето си и да съхраняват своето любопитство. Преди всичко трябва да бъдем отворени към живота, да приемаме нещата такива, каквито се случват, да ги преценим и да реагираме по възможно най-добрия начин. Да помогнеш на себе си е най-трудно. Сещам се едно послание на отец Кнайп от Баварската област. Той се е занимавал с водолечение и казвал, че 5 неща са най-важни в живота. Водата, редът, движението, храненето и билките.